Закупих $500 от мим коинове, шиткоинове от Reddit, които от Reddit са такова ли промотирали. Какви са те? Мини Baby Doge. Не Doge Coin, не Baby Doge Coin, ами Mini Baby Doge. Абе, колко шиткоина моите са направят, бе? Те са нормални ли са, бе? Mini Baby Doge. Vespa Shiba. Какво е Vespa Shiba? Extra Safe Moon. Не Safe Moon, ами Extra Safe Moon. Абе! Ей! Много от тях са имали fake votes. Закупил 5 коина с по $100. Safe Moon, Useless Token, Thorium, Pink, Clean Ocean. I didn't do any further research. Не ги проучвам изобщо. И нека да видим дали ще оцелеят или не. Много интересен експеримент. И вика, взех идеята от Тейтоя, който купи топ 10 криптовалутите от 2018 година и пуска резултат от време на време и така нататък. Та, знаете, коментирали сме го това нещо, етия репорти на този човек сме го гледали и не веднъж. Където той точно това обяснява. Нали, от 2018 година до сега Етериума и биткоина му са яко печалба, всичко останало не съвсем. И въпреки това е на печалба. Въпреки че е закупил на 1 януари 2018, точно по време на върха, малко след върха на криптовалутите, в момента е на печалба. И тос, okay, I'm not gonna lie, owning more than a trillion of anything for $10 is widely anticipating. Да купиш 10 000 mini baby doge extra safe moon токени, 1 трилион за $10 е доста, доста ме привлича като идея. Too long didn't read. Как да превърнете $500 в $0? Тъмната страна на личните финанси. Пътят на много. Път, това е път до много умения. Някои хора ги смятат за неестествени. Въобще не е неестествено, просто е доста тъпо да инвестираш $500 в тотални шиткоини. COVID. Никой не работи в щатите. Всички стоят вкъщи и пишат коментари в Reddit. Добре дошъл в Reddit. И така нататък, и така нататък. Day trade safe moon with leverage. It will set you free. Oh, yeah, I did it. Okay. Bye.